Здравей ден на всички потребители! Аз съм Маско 98 и това е... Не знам кой епизод от Minecraft бета на 1.8.1. И в този епизод ще намерим малко обсидиан и ще се направим в тази команда и да започнем да го копапапапаме. Тъпото е, че тук няма enchanting table и много бавно ще го чупя, но нищо. Важното е да го взема. Аре бе. Много е сега става. Ага. Сега. Да го вземем. Трябва 10. Ние трябва 14, защото няма enchanting table. Аре бе. Малко по-бързо. Опа. Чати малко. Кога взема малко съм, че за запълвам лавата с нещо, така, дай ще ми стима, се. Е, може ли бе? Вече просто. Така. Имам две, не едно имам. Джиги. Така. На никъде ли не става, бе? Това сега ще ме интересува и ще ме стана още 7. Така. Това може да разбързам кадър, не знам. Защото става да сте бълни и мислято, за да не е супер кой знае колко дълъг. Около 10-15 минути да го конвертирам в 1080p. Хубаво качество. Опа! Омага. Съм нашивания на бък. Като не цена 5 пъти шифти и за някакъв ерор. Което е тъпо. Ся. Оп. Така. Колко имам 5? Още 5. Ей, те са тука. Те са тука, че те дете и ей това. Ей това тука. Ей това. Ето. Така. Така. Събрахме. Не. Хнул на сърби всичко. Не знам що. Защото сега е сезон на комарите. Опа! Стига бе. И много комари идват. Имам да са жатански много. Аре бе. Така. 7. Още 3. Да ги оберем. Опа. Сет еще 9-то. Да се приготвя, ако потече лава да го слаза. Ко прави? Осъм сакат. Така, не, нямаш. Сериозна лава. И туй. Ще убера и скачвам.
Направя портала към дада. Така. Окей, 10. Все. Те намира тъпия изход, който въобще не знам къде, но съм на 16-то ниво. Което е адски ниско, значи не съм никакъв близо. Така. Уаа! Не, защо го направих, това не знам. Така обикалям в кръг, както виждате, но... А, да, е там беше май. Тук имаше стон. Така, да, да, точно така е. Е, насам... А, не. Май не е насам, ще обера една, да? Да, не е насам. Нищо. Трябва да е на някакво място, където има торчове. О, тук е намерих диамантите. Ето към май бяха едните. Дето правих дълъги пътища. Чакайте се. Гъби. Гъби, тъмно, светло. Няма си на идея днес на къде изхода. Така. Насам ли, на къде, не знам. Но тук не съм идвал между другото, може да има нещо интересно. Както виждате, защото няма точно, иначе не съм идвал. Но сам съм ходил. Да. Съм минал. Тук къде ще ме озове и някъде. Не, има голд. Не ми трябва. Оф. Не знам къде да се измъкна. Единственият вариант е нагоре. Не ми нагоре ще копам. Ко се прави? Ко се прави? Ко се прави? Така е. Кът няма ко да се прави, няма ко да се прави. Ооо, тебе ти съм лечен, мъдразнец. Винаги имам чувството, че някой ще се разби. Айде нагоре, айде. Так, так, так. Аре бе, тук остане си, аре. Свободно. Да съм това човек, да мога да виждам. Това е стори, омага. Ще бъде много зле, ако съм под вода. Защото падам и умирам. Така че вече съм на 38, така че вече е тук. Прям така. Е така нагоре. Така да е само на един ред. Защото няма как да се пробия. Скоро стигам по настин нещо, което ще много боли плата. Ох. Аре бе. Оп. Ей, сега скоро излизам. Оп. Това е моята стратегия. Те не спрямят отчес. Кое ниво съм е? 64. Сигурно съм на някоя планина. Няма друго едно, защото съм толкова високо.
Да, е сега тук е излезал. Да. Да, но още. Както виждате. Така. Не излязахме. Накрая. Окей, си нямам на идея къде съм. Но би трябвало, опа. Би трябвало къщата ми да е, е там. Така ми следи. Не. Няма да е много кратък епизод, да! Защото, ето както виждате, си изгубих къщата. Аз не съм изгубил, да ще намирам, ама... Винаги я намирам, в принцип. О, да, това място ми е познато, но трябва ми лодка. Ай се направя. Ще се направя на лодка. Чакай се. Боже, изхъбил си го. Аз се много се забравих. Нещо. А. Тръгваме. Така. Завой. Вех, не може да намерим. Ами ще обикарам. Докът накрая не намира. Тази просто къща. Ини. Да. Сега да продължаваме напред, да караме тази пишна лодка. Мани са бе, паде! Мани са... Манка ти! Добро, нищо. Така. Сега трябва да се направя нова лодка. Поради тъпото праси. Не праси, ами... Който там пати. Чакайте сега, земето ви. Чудо. Слъмна нормалната камера, я тръгна пак. Тези патите са много дразнещи. Мани са, бе! Така. Сега да обикаляме и трябва да обикаляме. Да, спреме, така е по-бързо соската. Не знам що. Но, защото къщата ми е по водната и трябваше ми компас. Днес не трябваше един компас и така. След така има бамбук. Глупси. Не, тук няма да има къщата. Тя завием. Да е тъпата ми къща и няма и нямато ми найденс. За да се пусна на където да намира. Гати шибаното. Да, в този епизод май няма да успея. Не, няма да успея да се направя до такова обсидено. Охо, прекрасно място. Въобще не ми е до къщата. Но няма значение, защото намерих едно прекрасно място, където мога да се убера толкова много неща. Айде. Ох. Ох, мама сърби всичко, както казах. Ох, тук има марихуана, супер. И чайте сега да съберем малко дървото и хубавото, якото изглеждащо. Да, и по обичайния план ми звънят по звънеца. Момент само. Така, отново съм тук, извинете за прекъсването. Нека да продължим да се обираме прекрасното дърво. Епизода не знам, обаче ли ще е 1080p. Това ще бъдно. Джаги. Пика. Правя някакъв бибокс. Ти не бибокс, шумно си.
Но съм депресиран за тъпата къща. Сега съм на епизодите на 20 минути минимум. Казах да е 215, но следващия епизод ще си направим нещо там. Сега направих ужасна грешка и явно ще да се направя нова къща. Добре, че носа поне материалите, диамантите, но загубих почти един стак айрон. Добре, съмва се. Не се стъмвам и слънцето изгрява. Аз ще убира още малко от това бяло дърво, защото повече няма да мога да убирам, както знаете. Къщата ми е на равнина, където няма дървета, а тук вече е гора. Затова го убирам. Колко имаме? 34, от другото 33. Стиват ме. Така. Аре бе. Ей, много жалко. Много ужасен на мен, да? Ма не аз откажа аз. Добре, сега. Се направя... Още една лодка. Да тръгвам. Че стана ужасен още вече. Чупия! Чупи го, бе! А, така. Айде. Поне това изгря слънцето. И би трябвало да е до е такова място. В смисъл с такива дървета. Но не съм много сигурен. Би трябвало да е тук обаче. Некъде наблизо. Защото както знаете, че на Майнкрафт всичко, всичката земя е в един кръг. Да, да. Ето къде, трябва да е тук вече, някъде зад туй, голямото. Но ще трябва да заобиколя. Да. Трябва да заобиколя. Дай гас. Те черпака е носталгия. Но... супер е, че вижте как хубаво изглежда всичко. В смисъл очаквах, че... Той е за 1-2-5, в принципу носталгията. Да! Имаше едно такова до къщата ми, много близо беше. И аз въобще не очаквах, че тази гора е била толкова близо. Да, ей тук ми е къщата вече. Няма начин. Е, зато и. Вече няма просто никакъв друг шанс, тя някъде другаде. Но тук вече съм пеша. Не е сладка. Да разбием. Така. А, тук има тикви. Някакви тикви. И аз нямам тумени айтемс. Което пак казвам, че е жалко. Така. Не, пак ще е пусната сладка. Това ма радва. Бе, няма нещо, бе. Тук трябва ме къщата, бе. Ето се на дълското. Така. По-бързо се чупи, бе. Ама фъгла. А така. Сега потигнаме. Не знам какви глупости приказвам. Но просто успокояваща музика за пътуване. Така, пишете долу в коментарите дали ви е харесала, тази прекрасна песен. Така, тук вече сериозно съм пиша. Сега, близко, но доста съм близко в принцип до къщата. Фойде, просто причина, че тук имаше такива подобни скулптури. Но, не виждам море. То не е, да, не, то е рекичка, не е море. Ох. Ох.
така че тъпото. И явно ще се изгубя къщата и ще се справя нова. Така. Тъмите ми не е направо... Не, няма, няма, в никакъв случай няма да е в 1070p. Просто защото трябваше да коментирам с Невегас, пък имам, че ще ми го направи адски голямо. И още не мога да се намеря. Което вече става жалко. Не мога да се намеря проклетата къща. Не знам защо, но аз съм тъп. И изгубях. Чакайте, тук има адски много бамбук. Не, не е близо. Но въобще не е близо. Така равнина никъде няма. Около къщата ми. Но тук гледам, че има някакъв равин. Който не влизам, разбира се. Няма смисъл. Важно да сега се намеря къщата, но аз не се намеря. Така... О, да. Славното ми се ми спирам клипа и трябва да се отменяйте. И здравейте, аз много съм тук, чисто на автоменяйте. Така, ето, добре, че се го сложах. Вижте, има само 4 странички. Само да се оправя тук. А, така. Ма забрах, че то не мога да се пуска на кредит. Еба се жалкото. Еба се жалкото. Тъпи шибане създатели на шибания... Тъй... Шибания... Tumina items. Ще не славам... Single player commands. Което вече ще е откачено. Да ще успея! Не. И явно ще не мога да се намеря къщата и директно тази полица не знам още да ще положа. А, не, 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 не. Пак сме на същото подобно място. И нека обаче да, извинете, че така. Добре. Сега. Вече е точно 5. Вземаме той. Тръгваме с лодката пак. Да, обаче е много тъпо, че на този тумени айтемс не може да се слага на креатив. Това нещо просто ме подбес. Просто ме подлунява. Оф. О, не. Побърка се. Не, не, не. Бе, може да някъде ме прескукаш се? Не, ще се пробвам всичко случай да не намеря. Този епизод, колкото и дълъг да е станал, аз не се откажа. Не! Ох. Мале, ако ме беше такова, така ще я да прасна. Няма значение и явно, че още не виждам. Мисля, че явно обаче, че няма да я намерим. Това е жалкото. Може би да е зад той. Погледнете само какви глупости има. То точно такива глупости имаше и там, където беше къщата. Така, но тук сега се водим по водата и да я намерим, защото къщата ми е върху вода. И явно да заобиколим той, да погледнем дали някъде е там. И всичко започна от стъпата мина, където... Ох, аре, ве!
Всичко започна от тази шибаната мина, в която не можах да намеря изхода и накрая се стигна до изгубване на къщата. Което е най-жалкото в Майнкрафт, да се изгубиш къщата и даже няма рей минимап тук. Но все пак, това е по-стара версия, разбирам да няма. Така. Тръгваме. Значи, не, насам. Защото натам е пустиня. То се вижда. Просто... Това е ужасно. И явно ще трябва да започна наново или да прекратя поредицата, но мисля да я прекратя, защото не ме е толкова интересно. Няма много яка неща. В сравнение с най-новите версии. И зато и малко не ме кефи. Къде ми избяга, бе? Ако не се намеря къщата до още 5 минути, прекратявам тази полица, защото то няма смисъл да се занимавам. Само с изгубване на къщи с тази версии. Пък и ми мрази само да сменям тъпите версии и да слагам всичко наново. То е гадно, разбирате ли, гадно. Но не знам, ако се намеря, ще бъде доста хубаво. Не е сам. Абе, трябва да е... Ох, съботното блокче. Трябва да е някъде по вода, но... Просто не мога да я намеря. Това е вече жалкото. Така. Надявам се да е тук близко. Защото е, пак ме ще такова. Но сори за чита, но на шибаната лодка ми избяга. Затова. Така че пресни се сърдите. Молете се да е някъде тук. Дали накрая ще се намеря. Да. Омага. Аре бе! Така. Не. Ох, още не съм лет. Знаете във ванна колко чужденци идват. Но защо в Бургас е казаната не във ванна? Не знам, защото са цигани. Лодка. Това е шибаната лодка. Виждате колко е модна, само дърво. И не знам как се побирам, погледнете. Не знам. Въобще как се побирам, когато ми се извън лодката. Гейте, ръката ми как се бъгна. Гейте. Значи бъга. Да, и цяло денонощие се търся къщата. Не. Едно денонощие на вечер се търся къщата и не успях да я намеря. Много жалко, но сори пичове, но ще трябва да прекратяваме тази поредица, то няма смисъл. Изгубих се къщата, то докато построя всичко наново, няма смисъл. Просто. И да. Е, сега още малко да попътувам. Може случайно да я намеря. Да. И мисля това да за този епизод. Много съжалявам, че се изгубих. Съжалявам на хората, които много са очаквали тази поредица. Много съжалявам, че... Не случат такива неща в Майнкрафт. Дайте. Тя е опасна игра. Не е буквално, не сме са опасна. Така. Айде. За вас още 5 минутки.
Не, още 3. Ще ги броя сега 38 до 41. Коми... Ломи ти тука, така. И да, още 3 минути са 38, 11.38 и 11.40 на приключвам. Така. Спокойно, ето виждате, аз въобще нарочно, въобще не съм изгубил нарочно. Поне на това ми повярвайте, че не съм изгубил нарочно. Ами просто искам да я намеря. Виждате, че аз наистина искам да я намеря, защото епизода стана 30 минути. Минимум. Да, и тъпия жалко с уминалите си няма никакви глупости. Освен ако не са самоубили, да ме спомням до къщата, но е много малко вероятно. Да, и ето виждате, че не мога да намеря. Много е гадно. Ох. Виждате, че... What the fuck, нещо премигна. Сигурно от самолета. Сигурно, че е минало доста близко. Що ме е премигнало. Да, и ето виждате, че няма и... Да. Точно е 41 и... Искам благодаря на всички, които сте ми подкрепили за тази поредица, но ще я прекратявам, защото си изгубих къщата. И моля да ми се извините. Съжалявам много, но просто така и да не ще се случват и довиждане.